другия, другия, в гаража. И то? А, не можах да го оцеля. Уй, елиминира го. Ако искате да си закупите компютър или периферия от сайта на GIMAS, може да използвате промокода ми бомбата за 5% отстъпка. Така помагате на мен и на канала ми. И какво става, хора? Вие сте с поредния епизод на Fortnite и в днешния епизод ще играем с ZRLBG. Здравейте. И сега нека да видим ZRLBG къде ще ни казва да падаме. Тука, на мотела ли? Да. Окей. Не знам защо като падам, натискам Shift, все едно по-бързо ще пада. И аз така. Лама нещо има ли? Не. А тука... искаш ли аз да сляза и тук долу? И на мотел, ако има хора, веднага да ми казваш. Защото тук по принцип има чест. Добре. Няма никакви хора при мен за сега. И при мен няма. Порта-порт. Ако има хора, веднага казваш, защото... Да не стане изненада. Имам един мини-шилд. Аз имам един голям. Тръгвам към тебе. О, виждам кринджери. О, помпа! И намерих си помпа. Значи викаш... Има ли хора, така ли? Да. Идвам. Пази се, скри се някъде. Няма как да се скрия. Тя не ми каза, че ще убия. Еми те ще направи, като гледам. Гледай го, бе. Гледай как те убива, бе. Гледай, бе. Ама той изведнъж се показа. Той ме ланшот на съсали. И той е бил сам. Боже, боже, боже. О, чувам друг. Къде избяга това? Не знам. И отзад ме стрелят. Как? Нямаше, всичките дойдоха. Какво правя? Отблизо го стрелям с такова. Боже! Боже, боже, боже. И аз така бях, нямах помпа и... Знаех си. Джампада, скри се в пещерата на Утлейка. Пет човека. Те сега ще ме видят като скачам на това. Внимателно, но и какво да правя? Ето пред тебе. Да, да, видях. Не го стреля, не го стреля. Изчакай. Те са ме видяли най-вероятно. Да се избият така. Не, не, те са двама отбор. И още един. Значи... Един отбор, една единичка и че. Еми ще гледам тая единичка да ги скочи на тях. Да ги уби, накрая он остава на три кръв, например.
А само една помпичка, така или една емка. Айде, рип. Видяш ли ме? Там че остана. Не, убиха му приятеля. What? Еми докато ме стрелят. Найс. Nice. Или не знам. Убиха му приятеля, да. Не може така да ги видиш. What? Откъде бе? Точно, където за... Зад мене ли? Не за тебе, пред тебе, пред тебе. Е, отзад защо ми е чупено? Защото, нали, като стреляш от снайпер, куршуми ти отиват по-надолу и така. Строй, строй. Отдолу, отдолу. Дай назад, назад. Зад острова. Къде е това от другия? Другия да не ме изненада. Другия не му знам местонахождението. Ако са двама... Давай спом. О! О! Пази се. Он я падна, падна. Внимавай. Иди не, иди не. Изчакай да се ревайнват. То ще дойде при него, нали? Къде е? Ония е отдолу в реката нокнат. Ама другия, що не идва да го спасява? Или идва ти да го... Ти да не го убиеш. Ти да не го убиеш. Ето, спасяват се, спасяват се. Спаси ли го? Не. Стига бе, човек, на малко беше 66 му направих. На 3 кръв. На 3 кръв съм го ставил. Вау, стига бе. И да, хора, общо взето това беше от клипчето. Надявам се да ви е харесало. Ако е харесало, не забравяйте да лайкнете клипа и чао-чао.